Има локации, които определят статуса. Има домове, които променят стандартите. Днес поставяме началото на най-ексклузивния жилищен комплекс в Русе – River Residence. След като наложихме нов стандарт за качество с Rubik Residence, правим следващата голяма крачка. Пренасяме доказания си професионализъм на най-добрата локация в града, съчетана с безкомпромисна гледка към река Дунав. Като семейна компания, ние знаем, че създаването на дом е личен ангажимент. Затова инвестираме в детайли и материали, които гарантират сигурност и устойчивост във времето. Предлагаме ви апартаменти, напълно обзаведени и завършени до ключ. Готови за нанасяне от първия ден. Без загуба на време, без излишно напрежение и без стреса от безкрайните ремонти. Основният ни фокус в този проект е качеството. Нашата мисия е да ви осигурим най-ценния лукс – вашето време. Разбира се, можем да ви предоставим и жилище, завършено по стандарт БДС. Машините вече работят. Бъдещето е днес. Следете страницата ни, за да видите как River Residence се издига пред очите ви. Вашият нов живот започва тук.